Здравейте хора, ние сме Just Have Fun. Ако сте кликнали на това видео и не знаете, не знаете. Ако сте кликнали на това видео и не знаете, вече не знаете. Това ще бъде клип видове ученици по време на учене. Two hours later. 6.5 hours later. Мила, нещо искаш за закуска? Не мога. Сигурна ли си? Да. А? Да. Да не си гладна? Не съм гладна. Добре, хубаво. Ако искаш нещо, ме повикай. Добре. Абе, Мила, ти избърси ли си пръха вчера? Да, мамо. Сигурна ли си? Да. Но виждам, че малко чупях по телевизора. Чакай, ще трябва да го избърша. Не е хубаво. Гледай, какви работи тук се оставят просто. Окути сядат, чакай. Как? Виж колко много прах има. Гледай. Тази маса, после ще слагаш яденето на нея. Вървят ли двама? Маме, абе да си ми виждала телефона?
Че нещо цяло да го търси, не мога да го намеря. Нормално не съм. Ма той е в джоба ми. Извинявам се, че съм спокоя. Пиши, мама, пиши. Мама, тук с мукачката да обера малко, че такъв прах. Се събрава пак. Вчера оберах. Аз събързо няма да ти преча. Ознамявам се. Този кабел. Казах на баща ти да го оправи тук. Извинявам се много, че да прекъсвам. Ще ме научи. Този кабел. Софичка, мама. Маменьки, спрях Софичка да искаш случайно. И това е края на клипа. Ако сте стигнали до тук, значи сте го гледали, ако не... Не знам. Ако не, значи не сте. А ако сте го. Да. Така, това беше от нас. Тук долу може да се абонирате за канала ни. А тук отседи да видите последния ни клип. Предишния ни клип. Предишния ни клип. Също така долу в описанието ги има всички социални мрежи. И също така на 24 септември 4 часа в София. В Сум. Ще има Meet the YouTubers 3. където ще бъдем ние и още много ютубъри от цяла България ще бъдат събрани там. Входът е свободен, може да дойдете да се видите с и изобщо с всички там. Долу в описанието ще има линк към събитието. Това беше от нас за днес. И до следващия път... Не знам какво да кажа. Айде, прекъсвам тук. До скоро.